И здравейте хора, добре дошли в днешния епизод, който ще играем Майнкрафт. Това е моят сървър. Това е полицията. Това е болницата. Това е книжарницата, която днеска заредих на някой къща. Крави, недър портал и такъв, който прода храна. Така. Да ви покажа недъра. Скоро ще трябва да го украся още. Но за сега е добре, супер. Ара, патеките. И сега след малко ще се направя даймонд брадва и даймонд кирка и даймонд нещата. Така, приеми дърво. Дърво не помня откъде имам. Хора, ще се върна, когато събра всичко. И ето, събрах ги нещата. Тук има крафтинг тейбъл, правим един меч, една брадва и една кирка. Може и една лопата. Една лопата ще направим. И така, отиваме до моята книжарница да си вземем книги. Защото тук нямам левели, но пак ще ми трябват. Така, вземем си sharpness. Един sharpness ще си вземем. Един sweepy catch. Throne 3 не ми трябва. Death Strider не ми трябва. Steel Touch не ми трябва. Ще вземем 3 мендинга. Един Fire Aspect. Едно Efficiency. Един Fortune. 3 Unbreaking. И това ще е. За брадвата трябваше да взема Smite. Но сега добре, че сега тук слагаме Unbreaking. Слагаме Fire Aspect. Слагаме Mending. Така, Sweepy Catch. Нямам левели. Хора, ще се върна, когато събера, например, 30 левела. И така, хора, продължаваме с видеото. Събрахме левели, както видяхте. По-точно не видяхте, защото аз бях спрял видеото. Така, тук слагаме мендинг. Хора, пак ще се върна, когато събера пак 10-20 левела. И ето, хора, събрахме пак няколко левела. Така, сега правим тъй. Тъй. Не мога просто. Хора, ще се върна, когато вече съм събрал 30 левела пак, защото пак не ме стигнаха. И ето, хора, събрахме 30 левела. Чакай, какво има? Добре.
Има още един мендинг и един ембрейкинг. Така. Ще мога ли да сложа смайта? Моля. Ако го намеря. Ето. Моля да кажи, че ще може да си сложа смайта. Хора, абонирайте се и лайквайте. Да направим повече абонати и ще има повече видеа. Естествено. Айде хора, имаме вече меч, брадва и кирка. И опата по принцип. Ама не е енчантната. Да ви разведа. И значи сервер колко е голям. Извинявам се. Е от там до там. От там до там. До този магазин. Трябваше да напишат една табела, че е магазин за дърво. Но не знам, що не са написали. Може да сядате. Аз съм тук продавача. Тук седам. Това не е направено с лап. Ох, тъпото, че... Ами, що ми е направено с лап? Абе, тук на този блок не става. И на този не става. Ще да кажа, че... И тук вече става. Абе, що не става, бе? Чакай, бе. О, пак е станало, бе. Тук вече става. Не знам, що не става, ама има GC, тъй че... Ето. Ето. Нямам интернет, за тъй не става, да. Това го разбрах. Останаха ми още 4 диаманта. С тия 4 диаманта мога да си направя едни бетуши. Вече съм оборудван. И пак да ви разведа, това е книжарницата, там ще има още 2. Това е къщата на някой. Полицията. Ето полиция. И моята къща. За по-нататък ще има повече неща в сервера. Скоро ще има и казино. Тук има някакъв емералд. Скоро ще има казино. И хора, благодаря, че гледахте днешното видео. Лайк, subscribe и до следващия път. Бай-бай. Бай-бай.